Незрящият не вижда светлината, но чува музика. Глухият не чува музиката, но вижда светлина. В света на сляпоглухия няма нито музика, нито светлина. Датата е 27 август 2007 година. Тук в неонатологията на Майчин дом едно 700-грамово бебе поема своята първа глътка въздух и започва борбата си за живот. Той е бебе номер 576 и остава тук 141 дни. 10 години по-късно историята на бебе 576 продължава в Бургас. Въпреки екстремната недоносеност, Георги оцелява, но остава сляп и глух. За силата на духа и за силата на майчината обич. Историята следва сега. Мария никога няма да забрави онзи миг, в който разбрала, че чака дете. За мен това беше сбъдване на мечтата на живота ми. И бременността е, може би, най-щастливия период изобщо в моя живот. Имах прекрасна бременност. Но целият ти свят се обръща наопаки в един летен августовски ден, когато Мария заминава със съпруга си за София, за контролен преглед. В плана ни влизаше да отидем на гости на едни приятели, влязохме в един супермаркет, купихме сладолед и в един момент разбрах, че нещо става. Истината е, че бяха протекли водите. В кой месец беше тогава? Шести месец, началото на шести месец. Всичко след това се случва като на филмова лента. Такси към майчин дом, родилна зала, преждевременно раждане. Никакви мисли не са ми се въртяли за нищо. Просто исках да изживея максимално. Той е последен момент за детето си. Казвах му, нещата се объркаха, но това е, съжалявам. Така на бял свят се появява бебе номер 576. Стегло 700 грама. Казаха ми да не очакваме изобщо да оживее. Ако оживее, до вечера ще можеш да го видиш в 7 часа. И така се започна ден за ден. Ден за ден и ден след ден Мария се молила за своето дете. Потърсила утеха и в църквата Ротонда Свети Георги. Написала на лист хартия името на първородния си син Георги. И помолила отеца да го споменава в молитвите си всеки ден. На много пъти Бог изпраща скърби за утвърждаване в доброто, за утвърждаване в вярата. Това е благословение за спасение на това семейство. Отеца в света, в ротондата Свети Георги ми беше казал, че майчината любов прави чудеса. На границата между живота и смъртта Георги избира живота. Той е медицинско чудо и за лекарите, които преди 10 години са се борили за спасяването му. Един от тях е професор Слънчева. Той е изключително малко като гестационна възраст, което е на границата на практически възможности за жизнеспособност. След раждането е било доста анемично, тук имало е кръвопреливане, след това серия от кръвопреливания. След 141 дни, 99 от които в кувьоз, Георги е изписан. 3,5 кг. Диагноза – спасен. Тук си заслужава хвърлянето на всички усилия, защото в крайна сметка започва живот. Заради екстремната недоносеност обаче, бебе Георги загубва зрението и слуха си. Следват неуспешни операции, терапии и рехабилитации. Но никога Мария не е задавала въпроса – Господи, защо на мен? Аз бях щастлива даже от самото начало на бременността и после, че той оживя, и после, че сме заедно. Просто всеки ден аз никога няма да забравя колко съм се молила първо да имам дете. Мислех, че никога няма да имам. Второ, да оживее. Днес тя и съпруга ти търсят всички възможни мостове към света на Георги. Гошо, щастлив си днес?
Гошо! Айде отиваме на разходка на морето. В България хората с двоен сензорен дефицит са над 500, но повечето от тях са загубили зрението или слуха си в последствие и имат представа за света. У нас децата като Георги се броят на пръстите на едната ръка. Никой не знае какъв е света на Гошко, но аз полагам усилия да разбера. Така или иначе, той е част от човешката общност и на някакво ниво контактува съзнанието на хората. Просто връзката се губи, посредничеството го няма. Езика. Как разбира той, че ти го обичаш? Той го разбира, той го знае. Това няма нужда да му се казва с думи. Ето. Това е мама. Мама. Да. Мама. С мама си, да. За да разберем и ние по-добре света на Георги, посещаваме единствения център за рехабилитация на сляпо-глухи в България. Той носи името на известната американка Хелън Келър, която като Георги е родена сляпа и глуха, но успява да получи бакалавърска степен по изкуства. Постиженията й обаче са благодарение на нейната учителка Ан Съливан, която била очите и ушите на Хелън Келър в света на обикновените. Ан Съливан съответно започва да търси пътя и през много проби да свърже конкретния предмет с това, което е изписва на дланта. И човек разбира, че всъщност това, което държи в ръката си, има съответното понятие, написано на дланта. Анна Ройдева и Деян Славов са единствените специалисти в България, които днес активно работят с сляпоглухи. Обясняват ни, че общуването между двата свята става предимно чрез тактилно-жестова комуникация, защото сляпоглухите виждат и чуват с ръцете си. Държейки моите ръце, аз правя знаците от жестов език и тя, усещайки движенията, разбира какво искам да й кажа. Попитах я как е, добре ли? Тя каза, добре съм, благодаря. Друг вариант е хаптичната комуникация. Чрез нея сляпоглухият се ориентира в пространството и заобикалящата го среда. Имаме една врата в тази позиция, една врата в тази позиция и на тази позиция. Въпреки познанията си, и двамата специалисти признават, че общуването с 10-годишния Георги е истинско предизвикателство. Но със сигурност знаят, че светът му не е тъмен, нито тих. От наша гледна точка те преживяват някаква загуба, защото ние самите минаваме през такива моменти. Но всъщност за самите тях това е света. За тях, може би, чашата е нещо студено, нещо гладко, нещо с определена форма, било кръгло, било правоъгълно. Това е чашата. Но те не минават през фазата, че не знаят, че това нещо се казва чаша. Смятаме, че те нямат начин по който да се развият, което не е така. Пример за това е Величка, която срещаме в рехабилитационния център. Глуха по рождение, загубила напълно зрението си на по-късен етап. Днес е юрисконсулт. Разказваме и за Гошко. Родените такива е трудно за близките, трудно е на тях самите действително, докато на тези, които са късно ослепели и късно загубили слуха си, значи те абсолютно са наясно какво вече няма да видят и чуят. Гошко е изключително комуникативно дете, но комуникацията му е различна от нашата обща представа. Нашата работа като специалисти е да ловим емоцията на момента и да използваме тази емоция, за да го научим. Да влезем в неговия свят. Нещо, което е факт, е, че е много трудно, но не е невъзможно. Плача повече, това е факт. Защо плачеш? Ми от бесилие. Просто защото знам как могат да станат нещата, но просто не мога да го направя. Защото докато е малко детето, той има нужда от майка си, после от майка си и баща си. После вече има нужда от другите хора и тук вече се къса схемата. Години наред Мария и съпругът ѝ търсят начини, за да свържат света на Гошко с нашия свят.
Няколко пъти посещават в център за сляпоглухи в Италия, където така наречените интерпретатори-придружители общуват с детето и се опитват да разширят кръгозора му. У нас тази професия е неизвестна, но Мария вижда острата нужда от нея. Не можеш да намериш човек, който да върши това. Дори за пари. Няма. Сега сме есен. Сезона, в който се тръгва на училище. На училище е хубаво, нали, Гоша? Но въпреки липсата на специалисти за сляпоглухи, семейството се е преборило Георги да посещава масово училище. Георги е в трети клас, в индивидуална форма на обучение, но понякога е заедно със своите съученици. Опитвам се да общувам с него, защото това е едно дете, което просто успяло е да оцелее, но не... случило се е нещо с него. Не трябва да го приемаме като лошо. Това, че е различно, не означава, че трябва да се държим с него различно. Примерно, когато сме имали празници, трябва да танцуваме. Когато Гошко е сам, примерно, трябва да учи да танцува с него. За мен е много хубаво момче, като всички други момчета. Страх, оплаха, незнание. Така учителите на Гошко описват първата си среща с него. Ами бях леко оплашена, нормална, нали, не знае как ще реагира, но последствие му приема. Ами сега се учим горе-долу, ляво-дясно, да оправяме цифрата едно. Ето това са едни цифри, които сме направили с природни материали, с камъчета, за да може той, докосвайки, нали, примерно да отброи три пръста, които означават цифра 3. Учителите споделят, че са работили с незрящи деца, работили са и с глухи деца, но никога досега не са срещали дете с двоен сензорен дефицит. Това, което сме постигнали, е с много труд. Ние нямаме някакви много такива високи очаквания и цели. Вървим бавно, стъпка по стъпка, нагоре. Таня знае, Гошо обича морето. В желанието си Георги да може да общува, Мария записва сина си и на часове при сурдопедагог, специалист, който обучава деца с слухови увреждания. Моята задача е всъщност да намеря хиляди мостове, да свържа нашия свят с неговия. И всъщност аз от тук започвам. Аз трябва задължително да се потопя в неговия свят. Просто го изчаквам, наблюдавам го, анализирам и вече той самия ме води. Къде да започна, къде да тръгна, какво да направя. Таня Брасничева също признава, че за първи път работи с сляпоглухо дете. Вярвате ли, че ще дойде един момент, в който той наистина ще има възможността да общува? Ами вярата е свързана с мечтата. Мисля, че няма нужда да мечтая да вярвам. Аз просто го знам, че е така. Yes! Art class with Aaron. Докато в България професията на интерпретаторите е напълно непозната, то в щатите те са над 600. Свързваме се с Кристи Пробст, един от специалистите в Националния център за сляпоглухи в САЩ. Разказваме и за Георги. Неговия свят не е черен и неговия свят не е тих, но без специалисти ще му бъде много трудно. Ако няма човек, който да разбира специфичните нужди на едно сляпо глухо дете, тогава то ще получава само една малка частица от това, от което наистина се нуждае. Аз вярвам, че те първа Гошко има неща да постига и да се научава. В развитието на един такъв човек отговорност имат, ако ще, и цялата държава. Моят син е слънце. Когато се усмихва, просто е слънце. Мария ще бъде до сина си. Винаги, докато може, за да му показва правилната посока в нашия свят. Най-силното нещо на света е любовта. И любовта, това не е нито мисъл, нито бъдеще, нито минало, нито нещо, което може да се научи. Просто тя те сполетява изведнъж. И ставаш благословен. Светът на сляпоглухия е преживяване. Докосване. Общуване ръка в ръка. Свят на взаимността.
и на обичта. Thank you.